Стартирахме новия обект, който е комплекс от затворен тип, състоящ се от две сгради с обща зелена площ между тях, на която ще могат да се радват и любоват собствениците на бъдещите домове. Двете сгради са ориентирани към планината Витоша. Гледката ще е много хубава. В днешния ден осъществяваме запечатване на земната основа. В момента вече механизацията е на обекта, след което започва изграждането на основната част от сградата, нейния фундамент. Целият парцел се разпростира на площ от 3000 квадратни метра, които сме усвоили изцяло за сутеренната зона, след което сградата се развива в 40% от тази площ. Останалата е заложена като зелена паркова среда. Сградите са 6-етажни. Проектът е разработен с едно голямо сутеренно ниво в първата секция, която осигурява паркирането на всички необходими автомобили. Разпределението на сградата е направено с двустайни, тристайни и четиристайни жилища, като тези на партерно ниво разполагат с индивидуални дворове. Floral Apartments вече стартира. Очаквайте новости и заедно да проследим процеса на изграждането му.